Здравейте отново. На изискана церемония тази седмица за пореден път бяха връчени годишните награди на Академията за мода за успех и стил БГ модна икона 2023 година. Сега ще разберем повече за церемонията, за победителите и защо е важна тази награда, към какви каузи ни насочва. Мои гости сега са професор Любомир Стойков, който е председател на Академията за мода. Здравейте, добре дошли, професоре. Здравейте. И Юлиана Дончева, която много добре познаваме като журналист, водещ, бизнес-дама, писател и освен това двукратен носител на тази награда. Добре дошли на вас, госпожо Дончева. Здравейте, много ми е приятно. И за нас винаги е радост, когато сте тук. Професор Стойков, кажете, как всъщност избирате кои да са победителите и с какво отличените тази година спечелиха вашето внимание? Благодаря за този въпрос. Наградата БГ модна икона всъщност е награда за успех и за стил. По този начин Академията за мода, а това са така най-добрите журналисти от електронните и печатни медии, дават своите номинации за най-успешните и най-добре изглеждащите, най-стилни българи в различни сфери на социалния и културния живот. Целта на тази награда е по този начин да стимулираме връзката между професионалната реализация от една страна и от друга страна естетическата и визуалната култура на хората и по този начин да даваме пример, еталон на новите генерации. Много често в средите, свързани с изкуство, култура, моден дизайн, лайфстайл, се води дилема да бъдеш или да изглеждаш. А нашата мисия е да покажем, че има хора, които успяват да преодолеят тази дилема и се умяват да покажат, че да бъдеш и да изглеждаш, могат да бъдат в хармония, че всъщност няма нищо по-хубаво тъкмо от това нещо. Така че пак повтарям, тези награди са на българските лайфстайл и арт журналисти, с които отличават най-добрите, най-заслужилите. Имаше тази година и нови категории, тъй като ние непрекъснато така променяме, обновяваме, обогатяваме и критериите, и местата на съответно, които застават сферите, които ние поощряваме. Новите категории тази година са архитектура и строителство, интериорен дизайн и арт менеджмент. Ако искате, можем да ви кажем и кои са тази годишните победители. Ние ще видим и кадри от самата церемония. Да, гледали сме и до сега, казват колегите. Да, и виждаме, това Дара ли е? Това е Дара. Ми да ги споменем тогава, като става дума за тях. Сред победителите трябва да откроим Дара, Иляна Раева, архитект Весела Миранова, Злати Йочев, Мария Георгиева, Христина Бобокова и Ирина Влади. Това са все хора, както вече казах, които са забелязани от медиите и от журналистите, както в професионален аспект, така и в чисто стилов и моден, тъй като в България има много красиви, добре облечени жени, пък и мъже, но не всички имат толкова големи професионални триумфи. Госпожо Дончева, какво е два пъти да си носител на тази награда и всъщност каква е вашата тайна? Аз не би говорила толкова за мен, защото благодарение на Академията за мода и професор Стойков имам тези награди, но смятам, че трябва да сме признателни на работата и на оценката на Академията и на професор Стойков, защото тази награда е комплексна. Има много реализирани хора в България, но така стила им обягва и обратното, има много стилни хора, но те нямат определените качества, за да могат да се впишат в критериите за тази награда и действително много акуратно виждам в годините как се посочват хората, които могат да получат такава награда и това наистина така е признателно, голямо признание за Академията и за професор Стойков, но аз специално, тъй като съм печелила в категория бизнес за бизнес дама, ще използвам възможността една
една мисъл да споделя на една голяма бизнес дама магнат в Америка, която казва, че винаги трябва да се обличаш преди да излезеш в къщи, все едно по пътя си ще срещнеш своя най-голям враг. Тоест, трябва да си много взискателен не само към това, с което се занимаваш, а и към начина, по който изглеждаш, защото това е част и от общата визия, от общият имидж, което създаваш в хората, с които контактуваш. Със сигурност, професоре, всъщност от всички хора, които вие сте награждавали през годините, включително и тази година, колко от тях разчитат на себе си и собствения си вкус за подбор на това, което обличат и колко се доверяват на специалисти? Защото голяма част от тези хора са звезди, те са много известни. Предполагам, че си позволяват и се вслушват в препоръките на хора, които това има работата. Все по-трудно става в наше време, време на социални мрежи, социални медии, инфлуенсъри, Инстаграм, ТикТок, Фейсбук, Туитър даже. Влиятелните, популярните личности, звездите, както вие казахте, сами да успяват 100% да се грижат за своята външност. Но въпреки всичко, на мен много ми допадна този въпрос, тъй като ние се стремим да отличаваме, казах вече за перфектна визуална култура, онези личности, които лично допринасят за този стил. Една моя сентенция, аз си измислих преди времето, беше нещо като слоган на тази годишните награди. И тя гласи, че не е толкова важно да бъдеш в крак с модата. По-важно е модата да бъде в крак с теб. И как така става че, това? Това става именно благодарение... Сега с кого да дам пример? Хайде някой от най-големите ни гордости. Например, Райна Кабаеванска, която е носител на тази награда. Или пък Лили Иванова. Също така Иллиана Раева. Мога да спомена дори от мъжете носители. Димитър Бербатов, Григор Димитров, редица още други. Ники Сотиров мога също така да отбележа. Това са хора, които общо взето те ползват услугите на фризьори, гримьори, стилисти, но все пак концепцията е тяхна. Това е много важно. Много е важно да намериш оригиналния и индивидуален подход към своята външност, защото външността е послание, външността е комуникация, външността е култура. Това не е просто суета, не е някаква прищевка. И затова, защо трябва да се следва модата? Ако ти си лидер, лидер на влияние, инфлуенсър, без значение, в бизнеса, в музиката, в спорта, в интериорния дизайн или в политиката, това означава, че ти имаш потенциала да наложиш стил и вкус такива, каквито ти подхождат най-много, но и такива, които изпращат точните послания. Ние днес нямаме време да се спрем, това е една от темите на книгата, която скоро ще се появи, по книжарниците. Вашата книга нова. Да, връзката... видях в една от социалните мрежи. Точно така. И сте обещали да ни гостувате за нея. Се. Публична комуникация и медиаморфози. Чърчил. Или пък Ангела Меркел, ако искате, Тереза Мей. Много такива имена можем да споменем. Някои от тези примери да не бяха на 100% признати като безспорни. Да. Някои бяха критикувани, Исправо. Че са скучни. Исправо. Примерно, помним саката на Меркел или обувките на Тереза Мей. Обаче оставиха отпечатък. Факт, да. Тереза Мей и особено Ангела Меркел спечелиха от това, че те не следват като модни икони в със или без кавички модата и това, което има в Вог, в Ел и в другите големи списания, а просто си наложиха своя личен стил. Може би почерпили до някъде влияние от Маргарет Тачер, която просто желязната лейди, тя беше желязна и в своя стил. Но стана така, че тя се превърна в модна икона, да не стигаме и до, Бог да я прости, Елизабет II, кралицата, която скоро ме питаха в едно друго студио, може и тя да бъде наречена модна икона. Аз казах, тя е много повече от модна икона, защото това е кралица Елизабет II. Тя е утвърдена като лидер и това, което тя прави и с външността си, и с вербалните послания, то наистина е уникално.
Госпожо Дончева, вие как бихте, какви съвети бихте дали на хората, които ни гледат по отношение на стила? И тъй като ви имате много книги, в които се посветихте на различни аспекти от живота, преди романа, последния, за който ни гостувахте. Та вашите съвети какви са? Защото действителността, в която живеем, не винаги е повод за вдъхновение. Доста спорно. Да се облечеш така, че да те види врагът и да си каже, леле, колко ми е зле, че той се чувства добре. Аз смятам, че на първо място трябва да започнем от индивидуалният почерк. Всеки трябва да следва този стил, който е най-подходящ за средата, в която се движи. Не може един, например, артист да се облича като политик и обратното. Трябва много адекватно да отговаряш на средата, на хората, с които общуваш, като, разбира се, да бъдеш актуален, да следваш актуалните модни тенденции, но само онези, които подхождат на твоя натюрел, на твоята, на твоята визия дори, защото в противен случай до доста такива неадекватни, дори пошли бих казала визи, които така не са подходящи за определен тип хора. Знаеме, че в Народното събрание видяхме хора с късани джинси, нали, които дава в артистична среда. Няма да направят впечатление, но там има все пак един по-различен етикет. Аз, например, винаги съм така неприятно съм се изненадвала от дамите, които влизат в Народното събрание с боси крака, сандалки през лятото, през топлия сезон. Да, наистина има така високи температури, чувстват се некомфортно, но има някакви граници, които не трябва да бъдат нарушавани, независимо, че социалните мрежи потикват към падане на всички граници и на всички общоприети мерки. Смятам, че има табута, които не трябва да бъдат докоснати. И това са най-вече от хората, които са на много такива сериозни длъжности в държавата, защото в противен случай се подкопава доверието в техните качества. Някак си хората не могат да отделят визията на 100% от качествата на един човек. Това са една комплексна личност и би трябвало да се спазват определени правила. Ако не спазваш правилата в модата, ти не ги спазваш и в своята работа. Аз така приемам нещата. Но съм съгласен, само искам да отбележа във връзка с БГ модна икона, че умишлено, тъкмо поради тази тема от днешния разговор, в първата част е ревю спектакъла, където ние даваме възможност на едни от най-добрите наши дизайнери тази година, например Радостина Дулапчева, Радослава Лазарова, Поли Кинова, Аксел Харди, редица от най-добрите ни дизайнери, носители на Златна игла, показаха колекции. И аз тук съм много радостен да съобщя, че сред тях бяха и мои студенти от Художествената академия по мода, които показаха своите произведения по-смели, по-екстравагантни, по-различни, по-деконструвистки така насочени. И дори ние отличихме с стипендии няколко от тях, тъй като Академията за мода има и хуманна, и социална отговорна мисия и поощряваме студентите по мода от Националната художествена академия. По-малко от минута до финала. Разбира се, аз имам още много въпроси, но само два от тях. Първо, защо няма политици, които са отличени по правилата на това, което и госпожа Дончева ли каза? И второ, нашата модна икона може ли да се мери с модните икони, които са зад граница на световната модна сцена? Веднага бързичко отговарям. Ние до сега сме отличавали политици. Между прочим, госпожа Дончева беше народен представител. В този момент, Евгения Живкова е била народен представител. Има и други, но ако трябва едно име да посоча за политика, който е така еталон и то за всички времена, това е цар Симеон Сакско-Бургоцки. Той е еталон в това отношение. Сега, що се отнася до другият въпрос, свързан с световната модна сцена. Ние имаме такива примери. Миналата година Мария Бакалова беше една от БГ модните икони. Да не споменавам брандовете, защото вероятно имате политика в това отношение, но това са най-големите в света модни брандове, които буквално се биеха за нея, за да бъде тяхно лице. Но тя си имаше своя стил, така че БГ модна икона, тя отдавна е надхвърлила локалните граници и националните ограничения. Благодаря и на двама ви и ще се виждаме отново с вас и в следващите месеци. Юлиана Дончева, професор Любомир Стойков. Останете с нас, следват новините след